al kenardan al. Nalına bak da şu. This is man, baby, it's the sound of man, baby, this is sound of man, baby, this is sound of man, baby, it's contagious man, baby, it's the sound of man, baby, it's contagious man, baby, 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 baby. Matirum, tarumo ke rubaba, tu ke kamera, osudu ibatar. Matirum, tarumo ke. Казаха ми го очите ти, казаха ми го сълзите ти, в сърцето си ми ти. Разбирам те. Zaten ya şaka. Oturayım.
Ще дойдеш ли с мен, бебе, искам те само за мен, бебе, мисли само за мен, бебе, искам те до мен, бебе, искам те до мен, бебе, искам те само за мен, бебе, искам те до мен, бебе, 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 бебе. Плачеш ли, плачеш ли, че ме няма, искаш ли да сме си двама, моля те, звъни ми. Пиеш ли, плачеш ли, как е караш като мен, ли страдаш, ще
Казаха ми го очите ти, казаха ми го сълзите ти, но в сърцето си ми ти. Не слушай. Просто седим и Благословен нашия Бог, сега винаги во веки веков. Амин. Слушай мир на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За мирът свищи и за спасението на нашите души, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За този свят храм, за тези, които влизат в него, с вяра, благоговение и страх Божи, на Господа да се помолим. Господи, за Божия храм и за Божия дървения сон, които сега се обручават един с друг и за спасението им, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да им си изпрати съвършена и мирна любов и небесна помощ, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да се запазят в единомислие и крепка християнска вяра, на Господа да се помолим. Като поменем заедно всички с на Христа Бога благодарен. Защото на те подобава всяка слава, чест и поклонение от едно разделение и си наредил да бъде неразривна връзката на любов, който си благословил Исаакия и си ги направил наследници на Твоето обещание. И сам Боже благослови тези свои раби, Крум и Зоя, опътвайки ги във всяко добро дело
защото си милостив и човеколюбец Бог, и на Теб слава отправяме, на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги во веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи Боже наш, който измежду народите се предобручил чистата Девица Църква, благослови това обручение и съедини за възите си свои раби в мир и единомислие, защото на Те подобава слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги во веки веков. Обручава се Божия крум за Божията рабиня своя, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Обручава се Божия крум за Божията рабиня своя, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Обручава се Божия крум за Божията рабиня своя, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Обручава се Божията рабиня своя за Божия крум, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Обручава се Божията рабиня своя за Божия крум, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Обручава се Божията рабиня своя за Божия крум, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. С дясната ръка, изваждаме едновременно кръстосване на цветите, докосване на пръста. Още така. И последно. Може да източите ръките и да се станете на Господа да се помолим. Господи Боже наш, който си придружава в Месопотамия слугата на патриарх Авраам, пратен да вземе невеста на Господаря си Исак, и чрез водоносени си му посочил да сгоди Ревека. Ти сам, Боже, благослови обручаването на рабите си Крум и Зоя и утвърди оговорената от тях дума. Укрепи ги със свето единство, което е от Теб, защото Ти си изначално създал мъжки и женски пол и от Теб се обручава за мъжа жената, за помощ и приемство на човешкия род. И Той, Ти сам, Господи Боже, и сега Ти сам, Владико, благослови това поставяне на пръстени с небесна благословия и нека ангел Господен да върви пред тях при всички дни на живота и Сина и Светия Дух, сега винаги и во веки веков. Благословено е царството на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги во веки веков.
за тези, които влизат в него, с вяра, благоговение и страх Божий, на Господа да се помолим. За Божиите раби Крум и Зоя, които се съчетават един с друг за брачно общение и за спасението им, на Господа да се помолим. За да бъде пресветата, пречиста, преблагословена, славна Владичица наша Богородица и винаги Дева Мария, нека сами себе си един друг и целият наш живот на Христа Бога да подаде. Помолим. Благословен си, Господи Боже наш, свещено Дейцо на тайствени чист прах и законодателю на телеса, пазителю на нетлението, разпоредителю на житейските блага, който в началото си създал човек и си го поставил като цар на творението и си рекъл: не е добро за човека да е сам, да му сътворим помощника не му подобен. И като си взел едно от ребрата му, създал си жена, за която Адам като е видял река: ето това е Господ Костик им и плът от плътта. Тя ще се нарече жена, защото е взет от мъжа си. Защото ще остави човек баща си и майка си и ще се прилепи към жена си и ще бъдат двамата една плът. И което Бог е съчетал, човек да не разлучва. И сега, Владико Господи Боже наш, сам Ти изпрати небесната си благодат на тези свои раби Крум и Зоя, и дай на тази си рабиня във всяко добро да се покорява на мъжа и на този си раб да бъде глава на жена, за да преживеят според волята. Благослови ги, Господи Боже наш, както си благословил Авраам и Сара. Благослови ги, Господи Боже наш, както си благословил Исаак и Ревека. Благослови ги, Господи Боже наш, както си благослови Яков и всички патриарси. Запази ги, Господи Боже наш, както си запазил най-ковчега. Запази ги, Господи Боже наш, както си запазил Йона в китовата отрова. Запази ги, Господи Боже наш, както си запазил светите тримуци от огъня, като си им изпратил роса от небето. И нека дойде на тях онази радост, която имала блаженна Елена, когато намерила честният кръст. Спомени, Господи Боже наш, отхранилите ги родители, защото родителските молитви към Бога закрепяват основите на домовете. Спомени, Господи Боже наш, ръбът си Крум и рабинята си Зоя и ги благослови. Дай им плодно дорога добрича, душевно и телесно съгласие. Възвиси ги като кедрите на нива, като лоза доброплодница, дарува им гласемост. На Господа да се помолим. Боже свети, който си създал пред човек и от реброто му си седне направил жена и се е съединил с него за помощник нему подобен, защото така е било угодно на Твоето величие, да не бъде човек сам на земята. И сега, Владико, сам простри ръката си от Твоето свето жилище и съчетай ръбът си Крум с рабинята си Зоя, защото от теб се съчетават мъж и жена. Съедини ги в съгласие, венчай ги да бъдат еднакви. Дай им плод от отрова и да добият добричата, защото Твое е властта и Твое е царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух,
сега и во веки веков. Амин. Венчава се Божия кров с Божията ревиня зоя, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Венчава се Божия кров с Божията ревиня зоя, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Венчава се Божия кров с Божията ревиня зоя, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Венчава се Божията ревиня зоя с Божия кров, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Венчава се Божията ревиня зоя с Божия кров, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Венчава се Божията ревиня зоя с Божия кров, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Господи Боже наш, слава и чест и величание. Господи Боже наш, слава и чест и величание. Господи Боже наш, слава и чест и величание. Премъдрост, благоговение да изслушаме светото Евангелие, вираме всички. От свети апостол и евангелист Ян Богослов, свето Евангелие четене. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме, по нова време имаше сватба в Кана Галилейска. Исусовата майка беше там. Поканен беше на сватбата също Исус и учениците. И като се привърши виното, казва Исус у майка му: вино няма. Исус и казва: какво имаш ти с мен, жена? Още не е дошъл часът. Майка му рече на служителите: каквото ви каже, сторете. Имаше там 6 камени делби, поставени за миене по юдейският обичай, побиращи по 2 или по 3 мери. Исус им казва: напълнете делбите с вода, и напълниха ги догоре. Тогава им казва: налейте сега и занесете на стария сват. И занесоха. А когато стария сват поси от водата, що се бе превърнала на вино, и той не знаеше откъде е това вино, а служителите, които бяха донесли водата, знаеха. Той повикал младоженеците и му каза: всеки човек слага първом доброто вино, и когато се понапия, тогава по-долното. А ти си загасил доброто вино до сега. Така Исус сложи начало на чудесата си в Кана Галилейска и яви славата си, и учениците му повярваха в Него. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. И удостойни владико, с дързновение неосъдено да се осмеляваме
и казваме пред Тебе, Велики Отец Небесен, и казваме. Защото Твое царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги во веки веков. На Господа да се помоли. Боже, който си сътворил всичко със своето могъщество, утвърдил си вселената и си отразил венецът на всичко, сътворено от Тебе, като даваш и тази обща чаша на съчеталите се за брачно общуване, благослови я с духовно благословение, защото се благослови Твоето име и прославяй Твоето царство, на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги во веки веков. Живота ще има и горченината на вина, аз ми живота славостта на Тебе и да бъдат в пътища. По начина, по който сме подредени с Вашите думи, три пъти ще ви молим около венчалната миса. Ще бъдете винаги срещу мен, прикръстени, покланяйте се към мен. Молитесь, яко
Две момиченца очаквайки да дойдат при мен вечки. Айде, избирайте коя. Айде. Другото момиченце да вземе другата свеща. Елата сега да ви покажа къде да застанете. Да застанем една на друга. Първо младоженца, после младоженката. Кума улицата, прекръствате се, целувате Светото Евангелие и кръста, примерно от горната страна на масичката и заставаме, за да приемем поздравления от гостите. Държите кумата. Хайде сега да се прекръстим. Целуваме Евангелието, кръста. По същия начин вървам родителите на младоженците, а после всички останали гости, нека да минем и да ги поздравим с най-стата на държавата.
Возвеличи се, младоженеца като Авраам, бъди благословен като Исак, помножи се като Яков, ходейки в мир, изпълнявайки в правда Божиите заповеди. И ти, небес, възвеличи се като цар, развесели се като Ревека и умножи се като Рахил, радвайки се на своя мъж и пазейки наредбите на закона, защото Бог те благословил. Благодействено и мирно и житие, здраве жи спасение Бог всем, благо е поспешение, подаш Господи новобрачным рабем Божьим и духовных восприемников и сохрани их на многое лето. Единосъщия живот на началната Отца, едно Божество и Царство да ви благослови, да ви даде дълъг християнски живот отричада, напредък живот и вяра да ви изпълни с всички блага на земята, да ви удостои да получите обещаните блага по молитвите на Светата Богородица и всички свои свети. Едновременно изкиселят и венчаване на свещите. Едновременно. Точно. Бог да ви дарува благословена и неизгасваща любов. Амин. Амин. Светите си в градината, светите свещички. Добър и благословен на живота. От Бога, душим в любов. Сега трябва ще Там да го разсипаш. да го разсипем. Къде? Може да си правиш. Къде? Брате, за първи път се шапче. Yedim paraları çatır çatır, yedim euroları çatır çatır. Helal olsun bana çatır çatır, helal olsun bana çatır çatır. Babamın paralarını yedim çatır çatır, annemin dolarlarını yedim çatır çatır. Babamın paralarını yedim çatır çatır, annemin dolarlarını yedim çatır çatır. Ailemi anlatamam satır satır, çekemeyin çatlasın çatır çatır. Ailemi anlatamam satır satır, çekemeyin çatlasın çatır çatır aman. Yedim paraları çatır çatır, yedim euroları çatır çatır. Helal olsun bana çatır çatır, helal olsun bana çatır çatır.
дечица и каквото искате, това да ви даде Господ. Леко, не бъдете. Давай. Пускаш. Нема страшно. Не бързайте, спокойно. Почти сме там. Много дечица и да сте много щастливи, много късметли, каквото си пожелаете, всичко хубаво да ви се сбъдне. Ами, Да имате много дечица. много ми. Това е много важно, нали иначе? Искам да се снимаме. Ай, хубавице. Айде снимай. Може ли една тук? Добре. Babamın paralarını yedim çatır çatır, annemin dolarlarını yedim çatır çatır. Babamın paralarını yedim çatır çatır, annemin dolarlarını yedim çatır çatır. Ailemi anlatamam satır satır, çekemeyin çatlasın çatır çatır. Ailemi anlatamam satır satır, çekemeyin çatlasın çatır çatır aman.
Айде да. Господа, продължаваме с поздравите специално от Батко Румен. Поздравявам кумовете, честито кумство, братле, бъде жив и здрав. Поздрав също така от банката са кума и куманта са младоженците. И също от бате Борката от неговото семейство са кумовете и младоженците. За сватовете и сватбарите. Поздрав специално от нашото братче. За гостите от Дубни се поздравяват кума, кумата и младоженците. Продължаваме с музика. Хайде, Яша! Опа! Шоу! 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 Хайде, гълбице! Ша! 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 Хайде, гълбице! Хоп! Хоп! Яша! Яша! Шоу! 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 Айде, Кема, продължаваме. На белията, айде, Мока. И сега, колеги, нека да вършим много специален поздрав от Ива и от Теми, специално за най-готините кумове, за сватбарите, за всички приятели. Продължаваме, колеги, вие се. Гостите от Дупница. Хайде! И Яша, бе, сватей! И така, уважаеми гости, поздрави специално от Батко Мицо, от свата. Поздравява черубачиите, най-вече младоженците и кумовете, да са живи и здрави. Поздрав за своите приятели и цялата мъжка компания. Хайде, барикадата, здраве! И Яша, спокойно, тигре! Хайде, Яша! Много специален поздрав от Бате Васко. Поздравявам кумовете, младоженците, сватовете от двете страни и всички гости. Здраве, Батони, Яша! Хайде! Благодаря, искаме да поздравим много специален поздрав от Гани Ники. Поздрав за най-готините кумове, за сватбарите и за най-красивата комичка, за най-красивата булка, за най-красивия младоженец. От Гани Ники продължаваме музиката. Идемо далее.